Нов голям дипломатически скандал е на пътя да се разрази между Съединените щати и Европейския съюз. Американският помощник държавен секретар за Европа и Евразия Виктория Нюланд е поднесла лични извинения за използвани от нея нецензурни думи по адрес на Брюксел. В популярния сайт YouTube се появи запис на нейн телефонен разговор с американския посланник в Украйна, в който Нюланд атакува Европейския съюз с най-често използваната ругатня в английски език. Вашингтон не потвърди автентичността на записа, но и не отрече, че такъв разговор наистина се е състоял. Говорител на Държавния департамент обаче побърза да обвини Русия в подслушването, записването и разпространяването на частен дипломатически разговор. В записа Нюланд и посланик Джефри Паят обсъждат политическата криза в Украйна и най-изгодното за Съединените щати развитие на ситуацията. От разговора става ясно, че за Нюланд участие на опозиционния лидер Виталий Кличко в управлението на Украйна не е добра идея. Мнението й се споделя от посланика. Двамата са единни в подкрепата за друг опозиционер – Арсений Яценюк, който според тях имал нужния икономически и управленски опит за да оглави бъдещо правителство. В разговора помощник държавният секретар споменава името на Робърт Съри, номиниран от ООН за специален пратеник за Украйна. Този Робърт Съри ще свърши страхотна работа, за да се уредят нещата, казва Нюланд, и допълва, че е добре, че ООН ще помогне по този начин за уреждане на кризата. Тук тя отправя и обидния коментар по адрес на Европейския съюз, а събеседникът й се съгласява с казаното. В момента Нюланд е на официално посещение в Киев. Германският канцлер Ангела Меркел заяви, че тази обида към усилията на Европейския съюз да посредничи за решаване на кризата в Украйна е крайно неприемлива. Правителственият говорител поясни, че канцлерът напълно подкрепя действията на върховния представител по външните работи Катрин Аштън по отношение на Киев.